Здравейте, приятели! Днес ще пробваме червила. Имаме Бяла ще утре. и в тази чантичка. Има Сколько нещо. ми е паднало. Изядеме ли ябълка? Имаме тия. Ще бъде в шкафа. Не знам къде, но ще го намираме. Това е план с блокад. Детето с училище. Она ти записа един пастет и Наталията утре да си важе за училище. Това ще било. Вчера си го купих. Ще избутаме. Покажи другото. У петък трябва да идем да подписваме на веката. Това е главицево, още е роза. Това Ще е... вика Пепи да ми се мане от главата, защото много борч горе. Това е лила. Ток, вода, Като са еднакви. найни. Да кажем малко. Ще пробваме първо червило. Да, викам на Пепи, че не е ходила в съдо. Ни издадат там друг документ, че се е отказал. И се натрупали данъци. Ето как стои. Сега ще ви покажа. Да ви кажа, че това е 26. И веката води у съдо. Да ти подаде документа. То официално се отказала сега. Ето тук се пише 26 или 62. Веката води. Няма не чета, ви покажа другото. Да се съгласи чрез публико продажба да му го препишем. Розово е. Така, сега... От тогава колко години се мина, никой не е отбил при нея. С братите ти отидат. Братите. Хубаво червило, а това е с блокад. Това беше го някой изглежда чувствите. Да. Она чумре с стара ча прескача и чалиш. Това е с блокад. Тя ще умре с... Аз казах на Киро преди. Каква е баба, въобще не обръщате внимание. Да не ми казва да ходи. Че няма да ходи. И от как говорих, викам да се събереме, да подпишеме, викам на Киро. Защото викам да си оправи. Какво знаете, правете? И от тогава не ми се убеди. Бомба. Това е блокад. Много ми е зор. Сега нема да едем. Ще се видим пак. Сега нема да едем. Мария